и специално за моите двама зрители банята, която остава ето тук да сложа силикон. Та банята продължава докато науча как се работи това. С цели 3 минути видео, но мисля, че ще го спра. Тук съм си подготвил сапуне на вода. За силикона има да почиствам шпакли едно друго. Силикона е в същия цвят. Тук много готино става, между другото, като цвят. Както е и прага. Прага вече е поставен, залепен. Тук с фугите има доста какво да се чисти. Нали сме малко с неправилни форми, гауди, криво, право, каквото има, счупено. И е така. Та банята, да кажем, ето тук за почистване повече, банята горе-долу ще ни е готова утре съвсем добре. Очаквам да стане.